Здравейте, аз съм Цвети Василева и в днешния епизод на моя подкаст съм поканила едно от най-обсъжданите лица в моята Viber група за фастинг и здравословен начин на живот, ендокринологът доктор Константин Маламов. Здравей, докторе! Здравей, Цвети! Благодаря ти за поканата и за мен е удоволствие да представим най-правилните съвети на нашата аудитория, като ще влезем в доста дълбоките теми и проблемите в ежедневието на хората и как да намерят най-правилното и адекватно решение за тях. Да, благодаря много, че прие поканата и всъщност, че се съгласи да участваш, защото има доста въпроси, които съм сигурна, че голяма част от дамите, съм сигурна, че и мъжете също така, биха били щастливи да чуят, а пък и ще им бъде от полза. Така, за един пълноценен и хубав живот. Може ли да ни разкажеш малко повече за себе си, за своя бекграунд? Да, първо започваме от там, че като дългогодишен спортист нямаше как да не открия здравословния начин на живот, правилното възстановяване и реално съм подложил организма си на всякакви експерименти. Просто аз съм един ходещ експеримент. Всяко едно нещо, което съм прочел и съм искал по някакъв начин да оптимизирам възстановяване, да експериментирам с съня си, дали ще бъде бифазен, когато съм учил или с видове диети. Защото едно на хартия да четеш дадени проучвания, друго е вече като го приложиш върху себе си и виждаш силните и слабите страни от това, което правиш. И впоследствие спорта все пак е свързан с дълголетието, с антиейджинга и всички механизми в спорта, когато ги опознаеш, това ти е половин медицина. След което след спорта реших да уча медицина, именно за това, че чрез медицината, чрез модерните терапии по някакъв начин може да се подобри качеството на живот, да се удължи живота. И в този ред на мисли също така да помагаш и на хората, да им решаваш проблемите в ежедневието, да живеят по-дълго. В момента ние живеем в времена, в които хората, които са в момента между 30 и 40, между 20 и 40 годишна възраст, смисъл, дори от тези, които се раждат в момента, могат да живеят до техния лимит 125, защото не 150 годишна възраст, с правилната технология, която всеки ден се развива, просто за минути. Толкова динамично в момента с технологиите и с генетични тестове, че всеки ден има нови и нови проучвания. Да, обаче това е обвързано може би и с силна дисциплина, себеосъзнаване, т.е. ние да знаем как правилно да живеем своя живот, а не да се отдаваме на страстите и изкушенията. Да, винаги дисциплината е на първо място и постоянството. На всеки един пациент го обяснявам може би по 100 пъти, защото няма ли магическо хапче. Няма лесно, всичко е дисциплина, воля, постоянство, всяко едно нещо. Дали ще пазиш дадена диета, дали ще развиваш бизнес. Всеки един успех и прогрес идва с постоянството. Дори една стъпка да е, дори половин стъпка, дори пък да нямаш стъпка да седиш на същото ниво, пак е окей. Пак нали? Е по-добре, отколкото да се връщаш назад или да кривнеш в пътя, макар че дори да кривнеш, просто трябва веднага да се върнеш. Да, въпреки че някой път е добре и да кривнеш дори една стъпка назад, за да видиш къде са ти неуспехите. Да. И това е доста добър така фидбак при повечето хора, ако дадено нещо не работи, да видят, че то явно не е за тях и повече да не го прилагат и да не го практикуват. Да, да, това е много важно. Аз също съм правя експерименти от време на време и по принцип не съм привърженик на различни видове диети. За мен е важно човек да се храни здравословно. Но нали нашумяха така наречените кето и други различни диети модерни. Да, относно диетите. Тях може би след малко по-подробно ще ги обсъдим. Да, относно диетите, тъй като повечето хора както винаги вярват в чудеса. И ако дарен човек е отслабнал с една диета, хората веднага няма да отидат при професионалиста или човек, който е изготвил режима за дадене за въпросния човек, а те искат всичко на готово. Кажи ми какво ти е предписал и доктора, кажи ми какъв план следваш. Да, мен редовно ме питат какво ми е предписал доктора. Да, но няма индивидуален подход. Докато в чужбина, тъй като и в чужбина пътувам и консултирам хора, там реално те уважават първо труда на професионалиста, доверяват му се и знаят, че всеки един човек той е индивидуален. То наистина е така. Няма един и същи човек. Както виждаш, даде едно кафе. Ако аз пия едно кафе, може да ми се приспи. Ако ти спиеш едно кафе, може да ти се ускори пулса, да не можеш да спиш. Да. Всеки човек е индивидуален, затова индивидуалният подход е на първо място. Но най-голямата грешка при повечето относно диетите е, че те не опознават тялото си.
Да. Има хора, които тренират 5-10 години, те нямат прогрес и се минават от диета на диета. Сигурно си ги забелязва в ежедневието с тези да, хора. Има много всеки хора път, като питам някой, който няма прогрес, той подскача от кето диета, веган диета, месоядна диета. И аз го питам, добре, кажи ми какво искаш да ядеш. Нали? Защото все пак дадена диета, това не трябва да се гледа като диета, като начин на живот. Нещо, което може да го поддържаш. И това е един маратон, нали? В дългогодишен аспект, т.е. цял живот да го правиш, за да може да ти е удобно на ежедневието, както и тренировките също да са ти удобни на ежедневието. И затова хората трябва да опознаят кое работи при тях, кое не работи и колко пъти трябва седмицата да тренират. И е хубаво те да бъдат изготвени индивидуално от, да кажем, специалист, дали точно, да. Тренировките от треньор или... Лошото е, че няма никакви регулации, както виждаш в днешно време в интернет. Някой примерно направил хубава физика, изведнъж излиза и започва да говори, мога да ви тренирам по този начин, искате резултати. Но всеки човек е индивидуален. За съжаление, да. В практиката си виждам как спортът е едно от най-добрите средства. Не, както и за дълголетие, в момента се разглежда и като средство против депресията, защото ти като спортуваш, ще отделяш много ендорфини, да. Които могат да потискат болката, отделяш серотонин, който ти отпуска тялото. Отделяш допамин, което ти е свързано с мотивацията и това постоянно да гониш разни успехи да постигаш. Обаче забелязвам, че спортът, когато хората се доверяват на хора, които нямат никакъв опит и никакво образование, той повече вреди. Особено при хора, които са, да кажем, бизнесмени и той човек цял ден има стрес заради работата. Той отива на тренировка, там го довършат с едни двучасови тренировки, което е всяка една тренировка над 45 минути над час, тя започва да удаляш повече кортизол, който е стресов хормон изведнъж. Ами ако той има определена цел да изглежда по определен начин, може да я постигне с по-кратка тренировка? Да. Давам пример, като има едни от най-ефективните тренировъчни методи, които са в годините, те са малко по-нетрадиционни, въпреки че аз съм фен на нетрадиционните неща, защото в повечето случаи те винаги работят. Има хора, например? Които са тренирали по два пъти в седмицата само. Обаче тези два пъти в седмицата са били толкова брутално интензивни, че те са имали нужда от 4-5 дни да се възстановят. И те са направили реално революция в тренировките. Дори ти давам най-големите атлети, които са американските футболисти, те тренират 2 или 3 пъти седмично силова тренировка. Останалото вече са кардиотренировки, които им трябват, нали, да са експлозивни, да са бързи, тренировки за техника. Щом един професионалист на най-високо ниво и както и треньори, защото съм общувал, практикувал и съм се обучавал от възможно най-добрите треньори в световен аспект. Да, може да ни разкажеш малко за твоите международни отношения. Ти знам, че се обучаваш и... Да, винаги търся възможно най-добрите източници и да работя с тях, да се обучавам от тях, защото все пак във всяко едно нещо те ти дават толкова много информация. Рано ти, както на английски, ти стъпваш върху раменете на тези гиганти. От там нататък, като получиш тяхното обучение, тяхното знание, защото все пак знанието е всичко в този свят. И от там нататък вече можеш да добавиш нещо свое, да го апгрейднеш, така да кажем, и техните методи. И винаги съм се стремял, дали ще бъде около диетологията, около тренировките, около суплементацията, както в момента и с антиеджинг терапиите, които така се повече нашумяват. Винаги гледам от възможно най-добрите източници да черпа информация, които имат образование и отделно имат и над 30-40 годишен опит в тази сфера, защото понякога науката доста се бави с потвърждението на техните методи и на техните хипотези. Да, само да вмъкнем, че суплементацията са хранителните добавки и антиеджа е... Антиедж вече е всичко, което... всичко, което ни помага. Да, нали, да имаме по-сияна кожа, да синтезираме повече колаген, нали, да имаме този glow ефект, както и все пак биологичната възраст, защото в момента разглеждаме биологична възраст и хронологична. Виждаш някои хора, които тренират цял живот, хранат се малко, имат движение. А как... Има ли как аз да определя на каква възраст е тялото ми, не е тази, която съм реална? Да, има вече доста модерни тестове, които скоро ще бъдат достъпни. Защото достъпни много... в България или като цяло изобщо? Не, те в момента са достъпни в Щатите, но искам така да направя, защото дори в Европа не могат да се открият повечето неща. Така ли? Но да ги направим достъпни в България, в Европа, защото с моите пациенти, с които работя,
реално с тях работим на няколко аспекти. Пълни кръвни изследвания, генетични тестове, които в момента са строго индивидуални. Те идват от щатите, прави се пробата, отделно се препраща отново. Тоест ти правиш целият пакет от обгрижване, така, да се каже. Цялостно обгрижване, за да се опозная до най-малки детайл относно пациента. Доколкото така сме си говорили, нали, в други разговори, че работиш с доста хора от бизнеса, сериозни хора, дори не само в България, ами в Германия, да, Швейцария. Да, в Германия, в Швейцария взимал съм удоволствието и с една от най-така иновативните докторки в козметиката с Барбара Штурм, да съм, също съм я консултирал, не, между другото, 2021 година. Това е много интересен факт. Да, като и пак идваме тук, нали, с до манталитета, защото тогава съм бил, нали, просто прохождащ. Това, че, нали, цял живот, като се интересувам от дадени терапия. Това пък, нали, за България е много интересно, защото тя свързва България сега, знае къде се намира и отделно утре други ден. Някой да ни свържи с нещо хубаво. Като се сети за дадена терапия. Интересното е, че аз още 2021 бях направил един шаблон от терапии с така нашумелите пептиди, за които ти си запознат и за които аудиторията също те запознаем, може би, днес или в някой друг епизод, защото темите са се придържаме много към програмата, обширни. И нагласих не на терапия, която имаше, освен пептиди, имаше различни суплементации, различни добавки, както и различни уреди с инфрачервена и червена светлина, което между другото е един от топ антиейджинг процедурите, които можеш да правиш. Едно, че ти синтезира колагена, подобрява ти вида на кожата, на косата, също регенеративно действа върху косата, върху артритни болки или места, които имаш хронични травми, ги остръщаш. Червената светлина. Да, те реално са три дължини на вълната, т.е. червена, инфрачервена и почти инфрачервена, които синергично действат и просто са едно от, как да кажа, топ 3 нещата, които човек може да имплементира в ежедневието. А това включено ли е в тези така наречени LED маски, които си слагаме за разкрасяване всеки на лицето? Да, или? Точно така, но всеки трябва пак да проверява източника, откъдето ги купува, защото знаеш, нещо време маркетинга, за съжаление, доста вреди. Да. И отделно искам да вметна, че доста доктори има, които нашумяха в щатите, но за тях си дати ни гиганти в маркетинга, т.е. фирми, които генерират между 7, 8, 10 милиарда годишно. Та ти знаеш как те образуват, те създават един продукт, който е лесно разпознаваем, свързва се емоционално с аудиторията и в един момент той започва да си продава неговите добавки. И, нали, хората вярват му, но до някъде. То все пак вече от полезни съвети се превръща към бизнес гледна точка. Ние как можем да сме сигурни на кой да се доверим, вече от толкова места ни атакуват? Това и за мен е объркващо, въпреки че съм човек, който толкова много се интересува. Да. За мен най-правилното, което всеки човек може да направи, да открие своя лекар или своя диетолог, своя треньор, да изградат една връзка, защото всичко е работа в екип. Имам един приятел, който винаги го давам за пример, и той ми е ходеща реклама. Човека пътува по Барселона, сега беше в Оман. И аз съм ходеща реклама. Да, така е. С него направихме една огромна трансформация. Той дойде около 117 или 118 кг. С инсулинова резистентност, с ниски нива на тестостерон. И той беше бухем. Той реално обичаше 18 годишни уискита, пури, хапвания. Мислих, че ще кажеш 18 годишни. Ами, няколко пъти ми е писал 18 годишни, аз го питам, момиче, и той не е уиски. И доста се смяли по този въпрос. Но при него така се получи, че в момента, където и да отиде, ми звъни и ми казва: докторе, ти ме развали. Аз, нали, защо? Какво се е случило? И той ми отивам ясно и пие, хората ми казват, когато пак се оправя, да се върна. Та в момента човека е 86 кг от 117. Добре, интересно ми е как успяваш да повлияеш на един човек, който е в такава крайност, да се преобърне. Постепенно ли става, с внушение ли, изведнъж ли го сплашваш с нещо? Знаеш, в енергията. Когато излучваш енергия, когато по правен начин подходиш към човека, тогава промяната е много лесна. Прямо отиваш на където и да отидеш, ти усещаш енергията на човека, че някакси той иска да ти промени всичко, нали, да ти трансформира всичко негативно в позитивно, да ти елиминира вредните навици и по някакъв начин да те вдъхнови, защото все пак като лекар ти също трябва да вдъхновяваш, да променя животите на хората и по някакъв начин, променяйки живота им,
те като цяло, променяйки живота им в по-добър аспект, всичко се подобрява. И работата, кариерата, отношенията с близките около него, както и неговото настроение, неговото самочувствие. Качеството на живот цялостно. Да. И когато по правилен начин ти поднесеш една информация, човекът доста лесно може да, нали, да я разбере, да е смели, така да каже, на неговия си език и да прогледне. Тоест ти помагаш му да си отвори очите от там нататък, той следва плана. Да. И все пак всичко е и тук доверие. Има и нещо много важно, че нали, това е факт, не е комплимент, че ти си един от малкото доктори, на които аз съм попадала, който изпълнява нещата, които препоръчва. Защото това на мен ми се е случвало много пъти да ми казват, яш това, не яш това, или прави това, не пуши цигари, не пие алкохол и така нататък. Но всъщност не го спазва, да. Няма това да е казвам, първото правило, да, защото нали, всички, които ми се доверяват, това е дългогодишни, както казах в началото, нали, заради то не е преувеличено заради ходещия експеримент, защото аз реално всеки, който ме познава или е чувал за мен, той знае, че съм подложил тялото си на какво ли не е. И аз реално вода този начин на живот със съня. Аз все пак съм и маняк на темата сън. И пак да кажем, нещо време много хора спадат. Да, ти си ми казал много пъти да си лягам рано. Да, раното лягане няма по-добро нещо от раното лягане. Тоест, раното лягане, пак хората да не си мислят, че ако някой легне в 12 часа и стане в 8, това е аналогично да си легнеш в 10 и да стане в 6. Всеки час преди полунощ почти се бори за 2 часа и половина заради нивата на мелатонин, който все пак е най-добрия. Той беше от 9 или от 10 часа? От 9, тоест каскадата започва в 9 и там вече хормона на растежа се синтезира в по-големи концентрации. И виждаш ти, само да легнеш в, да кажем, 9.30-10 за един месец, това ти е промяната, тялото и цялостно енергията ще ти бъдат по много по-различен начин, отколкото като лягаш в 12. Да. Истина е, че така аз трудно преминах от тренировките вечер на тренировките сутрин и откакто го правя и ставам още по-рано, се чувствам много по-добре, въпреки че разбира се, че всяка сутрин ми се спи, като ставам към 5-6 часа, но се чувствам след това много по-добре, деня ми не може да тръгне, как да кажа, успешно, ако не съм си направила и тренировката. Ники знае, че аз, ако имаме снимки от 8-9, някой път аз ставам в 4 часа, за да мога поне да съм тичала на пътеката, за да се чувствам после окей, вдъхновена. Между другото, аз, докато тренирам, ми идва много така креативност. Много е интересно. Толкова много идеи ми идват и за работата. Почвам да звъна на колежките ми, да свършим нещо. Но все пак, как съм ти изпращал една снимка, тренировката това е, как да кажа, еликсир за мозъка, защото толкова много неща се случват в мозъка, докато тренираш, че няма как да не ти повдигне и креативността. Дори бих посъветвал повечето хора, които имат, може би се забелязва, като имаш даден проблем или нещо, на което трябва да мислиш, и като тръгнеш да ходиш, как по-лесно намираш решение, някакси да придобиваш по-голяма увереност в себе си и намираш правилните решения, като ходейки. А ходейки, значи ходенето, това е нещо, което е най-подценявано. И ако видиш всеки втори, трети човек, като го питаш колко крачки дневно правиш, той прави 600-700-1000 крачки или спира колата точно до супермаркета и ходи пеша. И аз опитам да го втълпя на хората. Въпреки, че тренирам, знам, но ти знаеш, че така започнах да се боря за 10 000 крачки дневно и вече ги постигам. Даже ги задминавам в някои дни. Онзи ден направих почти 15 000. И само да вметна, че е наскоро известно и проучване, че над 13 000 крачки намаля с 50% риска от преждевременна смърт. Тоест ходенето едно, че помага за дълголетието, помага в битката с диабета, с сърдечно-съдовите заболявания, отделно ти укрепва мускулите, ставите и костите, защото ти постоянно си движение. Някото хора все пак на времето хората се правили по 10-20 км, това нищо не е било за тях. Да не говорим още и римските легионери, всички са били в движение. Тоест ние сме създадени да сме в движение. Баба ми е ходила на училище по 4 км от едното село до другото, а аз, както казва доктора, спирам пред супермаркета с колата. Да, но все пак виждаме, изграждаме навици. Нали, смешното е, че това са неща, които са елементарни. Нали, да ходиш пеш, да лягаш рано, но в момента с всяко едно нещо, което ни разсейва, дали са телефони, социални мрежи, нощни клубове при повечето. И някакси изведнъж ти даваш съвет на някой си, че трябва да спи, че трябва да ходи, което нали, съвсем елементарно. Да. А поглеждайки други части на света, те това го правят, нали, за да оцелят, защото е необходимо. Да, а може ли тук
няколко съвета за по-спокоен сън, защото преди време аз ти бях казала, че много трудно заспивам вечер и ти ми каза няколко неща. Примерно, 90 минути преди лягане никакъв телефон, едни очила ми препоръча и така нататък. Може няколко съвета, защото много хора постоянно обсъждаме, че много трудно се заспива. Страшно е безсънието. На първо място тази светлина, която е от телефоните, т.е. синя, виолетова и зелена, нали, която виждаме навсякъде, тя блокира мелатонина с 80%, т.е. ти активира стресовите хормони на кортизола. Т.е. да забравим за телевизор, да, за екрани преди лягане. Може една книга да четем, примерно. Според мен най-добре е човек просто да се изключва цялостно мозък, защото пак четейки една книга, ти отново си ангажираш мозък с дадена информация, докато според мен трябва човек да се отпусне, дори да прави дихателни практики, да диша през носа, както наскоро отново споделих. Това след малко ще го обсъдим за дишането, да. И да елиминира всички тези светлини, както и да намери правилните хранителни добавки, правилната форма на магнезий. Аз ползвам магнезия в глицината или без глицината, което е една от най-добрите формули, защото хората, както винаги, отива в аптеката, взима някакъв магнезий и си мисли, че пие магнезий, но както на теб ти бях споделил, веднага да трябва да се сменят формите на магнезий, правилните добавки. Да, си бях купил един магнезий, доктора ми каза да го сменя. Точно така. Всъщност, един магнезий за мен е просто магнезия, то се оказа, че има значение дали е безглицинат или какво беше друго. Да, безглицинат, глицинат, има всякакви форми на магнезии, които са прикрепени с различни аминокиселини, които ти помагат и ти укрепват мозъчната функция, сърдечната функция, мускулната система, успокояват и нервната система, отделно са влияят добре върху стомаха и червата. Всички ли трябва да пием магнезий? Да. Това е, че 80% от популацията е дефицитна на магнезия и другото е някой, като обяснява как с храната може да се набавя всичко. Да, трябва всеки човек да се стреми на първо място с храната да набавя всичко, но през 32 година се направи едно изследване, в което се оказва, че почвата почти има може би 80% дефицит на всички жизненно важни минерали. Сега сме почти 100 години. Да представи си днешно време, дали можеш да издеш 50 кг спанак, за да си набавиш нуждите от магнезия. Защото при спортуващи нуждите от магнезия може да отиде и до 800 до 1200 мг, които са големи дози. Тоест, това пак ни връща към това, че трябва доктор да ни следи. В смисъл да се консултираме с доктор, защото окей, ние всички трябва да пием магнезия, обаче един трябва да приема по-малко, друг повече. Да, за това пак индивидуалният подход спрямо изследванията се пак... Да не си само назначаваме пак добавки. Пак да върна дали преди това за практиката ми с пациентите. С повечето пациенти правим около 6 до 8 пъти годишно пълни кръвни изследвания, които включват освен пълна кръвна картина, диференциална кръвна картина, хормони, биохимия, да видим как работят черния дроб, бъбриците, витамините, минералите, защото пък при всеки човек... референтни граници се гледат. Давам ти пример в момента, защото живеем в една епидемия от ниски нива на полови хормони при мъжете. Да, това е много интересно. Хората между 50, т.е. днешния мъж, той е половината от мъжа, който е баща му, и една трета от мъжа, който е бил дядо му. И виждаш, че повечето мъже доста мрънкат, нямат мотивация. Е. Другото, което е, виждаме, че те напълняват тук около корема, около гърдите, много са чувствителни. И някак си това всичко се обяснява с ниските нива на тестостерон, който, нали, така, жените също го имат, нали, мъжки по-хормон. А какво се случва? Това се случва липсата на сън или некачествен сън, пакетираните храни. В пакетираните храни има много скрити, така да кажем, фитоестрогени, които реално образуват повече естроген в мъжете. То е хубаво човек, мъжа да има естроген, но вече в днешните мъже, да, има една книга, която един дори генетик е написал. И дори има хора, които водят добър начин на живот, но пиейки вода от пластмасови шишета, отново имат висок естроген. Защо? Заради канцерогенното... Заради пластмасата. Да, аз също, между и другото, внимавам. Трябва да се стараем всички да пиеме от стъклени бутилки, винаги от стъкло, защото пластмасата, както дори сега ще направя едно проучване, да видя само един човек, елиминирайки пластмасата и започвайки да пие само от стъкло, дали може да му се нормализират хормоните. С твой пациент ли? Да, с мои пациенти, защото те реално като минат и аз обичам да си правя различни проучвания, да ги подлагам на експерименти, да видим кое как повлиява. Аз на кой експеримент съм подложена? Ние сме на пълна оптимизация. След малко ще го обсъдим, само че имам две други точки, които искам да го обсъдим. Понеже ти спомена, че
с някои пациенти 6 пъти годишно правите пълни кръвни изследвания и така нататък. Тук сега хората ще си кажат, ами да, обаче това е свързано с големи разходи и така нататък. Обаче, ако се замислиш, нали да си пуснеш едни такива пълни кръвни изследвания, е равностойно на едно излизане петък вечер или събота вечер. Да го обсъдим това, защото много хора ще кажат, че това е свързано с големи разходи. Както аз съм го чувала като коментари, заради това искам да разбием този мит, това изобщо не е така. Ако здравето не е приоритет на всеки, ако, както виждаме днешно време, аз също го забелязвам. Хора, дори които имат възможности, нали, да ги оставим хората, да, които нямат. Хора, които имат възможности, те не искат да дават пари, да кажем, за изследвания, за поддръжка, да, или неглижират по някакъв начин дадени терапии или дадени съвети и ядат от най-евтината храна. Виждаме, нали, нищо лошо не искам да казвам, нали, или да съдя някого. Да, да, да. Но ти всеки ден имаш възможността да инвестираш в своето здраве с правилните решения. По този начин да си добавиш едни години допълнителен живот и допълнителен качество на живот. Трябва по някакъв начин също общественото здраве да се намеси тук, за да покаже колко приоритетно трябва да бъде здравето и как хората трябва по различен начин да започнат да мислят. Защото аз също виждам хора, които харачат по 2-3 хиляди лева, примерно за един уикенд, а пък им се свиди да дадат 5-600 лева за нещо, да, което може да подобри тяхното здраве във всеки един аспект. И другото е, че те консумират най-токсичните неща, нали, няма да изборявам кои, може би повечето се досещат, но когато аз му споделя да ти дам даден медикамент или дадена добавка, и той ми заявява, че това отрова, че го е страх. Че е химия, и, нали? Че е химия. Аз... Между другото, да, много хора смятат, че добавките са химии, дори и мои близки, които се опитвам така да оптимизирам по някакъв начин. Но всяко нещо е химия в природата, ако забележиш. Да, да. Всичко е химия. Ако видиш един банан, той също съдържа сумата неща. Точно така, да. А пък и аз, например, във времето, истината е, че един човек от крайно нездравословен, това е отличен опит, го казвам, от крайно нездравословен начин на живот, не може да премине изведнъж да си каже, аз сега ставам от 1 януари напълно, защото започват абстиненции и процеси, нали, много е трудно. Поне по това, което аз съм преминала, но аз не съм имала такъв момент, в който съм яла безобразно и всичко, нали, съм пушила и пила, но съм имала тук там неща, които са били за дооправяне. За мен лично беше много трудно да спра цигарите и голяма борба проведох. Ти знаеш, даже, че ми помогна, нали, в този процес да се справя и с покачване малко на килограми, но всъщност аз как го приех, че спирането на цигарите ще бъде заменено с нещо положително и то така и в книгите за промяна на положителна на живота се говори, че, нали, трябва да замениш вреден с положителен навик и реално аз, понеже много хора около мен знаят, че аз съм много суетна и се мотивирах с това, че ще вложа, да кажем, дори чисто финансово парите в нещо, което ще ме направи по-красива, дали процедури или добавки, че ще стана по-енергична, по-хубава и така нататък. И всъщност точно така и стана, малко нескромно, но откакто спрях цигарите и замених един вреден навик, ето това може да се каже по този начин, всъщност виждам колко голяма промяна е, пък какво остава, нали, да си смениш всичките вредни навици, да, с положителни. Все пак знаеш, че малките неща са най-важните. Да, така че един дребен детайл, виждаш как може да трансформира абсолютно всичко около теб. А въпросът с цигарите, отново идваме тук на темата, как има хора, които забелязвам, харчат пари за цигари, им се свиди, примерно, за някое важно лекарство, защото има хора, които... Да. Има жизнено важно лекарство, което да има в терапията, което трябва да го купи, но той не го купува само и само да пуши. Да. А в България, за съжаление, ние сме на челните места, както виждаш, на сърдечно-съдови заболявания, на онкозаболявания. И това по някакъв начин, освен говорейки, освен давайки пример, както по-рано споделих, както, нали, ти ми сподели, ми направи комплимент, че го водя този начин на живот. Нали, няма как ти да отидеш в някой кабинет и човек с цигарата в кабинета, който и пие и, нали, не изглежда здравословно, да сподели на пациента, че той трябва да спре да пуши, трябва да спре да пие. Често се случва това. Много често. Практика. Да, като сме се заговорили за вредните навици, моля те само, разчитам така някой да те чуе, да кажеш за тия прословути по една чашка на ден, дето всеки казва, че не били вредни.
Моля те, кажи колко е вреден алкохол. Да, хората си мислят, че не знам защо си мислят, че някой го проповядва и постоянно се пропагандира как 25 грама едва ли не трябва да пиеш всяка вечер. За дезинфекция, за кръвносъса, за това е там, което пустоти. Реално алкохола няма такава отрова. Аз не консумирам и когато един пациент идва при мен, и аз го питам, нали, вредни навици, пиеш ли, пушиш ли, той кой не пие? И аз, нали, поглеждам и казвам, аз не консумирам алкохол. Аз ако той... пия, на мен ми се дехидратира лицето, погрузнявам за дни. И той ме пита, момче, да не ти има нещо. И аз не викам, не защо, трябва да ми има нещо. Както виждаш в България, като кажеш, че не пиеш, хората си мислят, че си болен, че ти има нещо, докато в чужбина. Що не пиеш, те питат. Докато в чужбина, като комуникация. Отпусни се, живей. Да, живей, да. Какво означава да живей, да отидеш да се убиваш всеки уикенд. Нали, както ти каза, дехидратира кожата, черни кръгове, ти изглеждаш болнав. Нямаш енергия. Уврежда ти мозъка. Дори наскоро има един психиатър, много известен в щатите. Може и следващите предавания да слагаме и линкове към техните инстаграми, защото дават най-правилните съвети. Той беше споделил, че дори една чаша на ден тя ти смалява обема на мозъка и от води мозъка, до... От алкохола ли? Точно така, да. И че няма дори и малка мярка на алкохол, която отговаря на много мои въпроси. Която да е полезна. А пък и все пак другото нещо, което хората виждаше как живеят в едни зависимости. Сутрин. Да. Има повечето хора, не могат да се борят без кафе. Той става и веднага иска зависимостта от кафето. Да пие кафе, за да се енергизира, да се мотивира, да, нали, да се оправи, да отиде на работа и да е енергичен. Но там, като имаш даден проблем, повечето, не знам каква е тази тенденция, на обяд. Чаша вино, за да се отпуснат. При всяко... Значи това от обяд, като се започне, вече за мен... Много се извинявам, има много дами, с които дори си общуваме и аз не осъждам никой директно, но наистина не го подкрепим това. Да, човек трябва да живее да сведе на минимум зависимостите. Като започнеш от кафето, сутрин цигарата при повечето, които е отвратителен навик, те не стават да пият вода. И както видите, ти реално спиш 8 часа, ти си дехидратиран, имаш нужда от голямо количество вода. Както и на теб ти бях споделил да слагаш сол в водата, за да допълнително да те хидратира, да ти активира организма. Както виждаш с лимона и с водата малко. То не че е нещо магично, но усещаш самото си тяло, освен, самата енергия, чувствам, самата кожа по много друг начин ти изглежда, като го правиш. Между другото, тук само вмъквам, понеже няма да имам възможността да направя цял епизод за това, но пък в различните ще го видят този отговор. Някой ми беше написал коментар, че сега изглежда много по-добре от преди години. И какво правя с... Нали, какво правя? Всъщност това е изграждането на един здравословен лайфстайл, който аз също откривам във времето. И не мога да кажа, изведнъж промених 100 неща. Ами постепенно, ето, доктора ми казва, вземи тази добавка, консултирам се, променям и терапиите също вътрешно, външно, увеличих си дните на тренировките и начина на хранене. Това също е хубаво после да обсъдим, примерно, че не всичко здравословно е здравословно за всеки. Точно така, да. Нещо, което аз съвсем наскоро пък разбрах, въпреки, че пак много вниквам и ми отнема много време. Но добре, това малко по-късно ще го да обсъдим. Но за това, за външния вид, пак да дам пример с моят пациент, за който говорих по-рано. При него никакви процедури не сме правили естетични. Mm-hmm. Всичко е свързано с промяната начин на живот, различни терапевтични схеми, които прилагам при него, различни добавки, хората в момента, защото ти реално подмладявайки организма отвътре, тренирайки и хранейки се, правиш някой път и периодично годуване, правим ти също вдигаш така тези молекули, които са на дълголетието и на антиейджинга. И в един момент той просто цялата му кожа сияе, по-еластична е, нали, намалили се бръчките, той изглежда зверски свеж. И хората питат какво си правил, на какви процедури си ходил. И обаче, нали, много се възхищавам как той споделя. Имам доктор и му следвам препоръките. Защото има много хора, при които не са много хората, при които не сме имали успешни, да кажем, редукции в теглото или нещо, но при тях те не следват препоръките. Те хапват тайно. Това неосъзнатото хранене, което е. Което малко по-рано заговорихме. Трябва хората да
променят, т.е. да станат по-осъзнати, все пак функцията на храната каква е? Нали, на първо място е да оцелеем, да. След което да подпомага, нали, като гориво за отделните системи на организма. Да, и на необходимите нутриенти да си попълним. Тоест, ние храни се да живеем, а не живеем за да се храним. Да. Това е много трудно да се осъзнае. Знае се, но не се осъзнава отново. А и все пак, всяка една молекула от вредните храни, знаеш, тя променя, тя вътре, душата ти променя. Ти реално вкарваш токсини и ти по различен начин се чувстваш. Всъщност това води до депресии, вредното и лошото хранене. Води до депресии, отделно се вижда как в деца, които не знам защо. Дори има, нали, хора, които имат така по-различна структура, може би малко по-пълнички са. И защо използват оправдание това към децата си? Това е ген, хъпни сега това сладко, те да. Нон-стоп ги бъкат с захар, с жили, болест, не знам още какво друго. И по този начин така повлияват на мозъка, че виждаш колко хора, дори Обрежда. Възрастни заради тази да. Захар, те са дефицити на внимание. Всъщност... Ти му говориш, той не реагира. Да. Повече от 2 минути, дори една минута, той нито може да прочете даден текст, нито може да му запазиш вниманието. Какво говорим, ако работиш с тези хора, поставяш им задачи и не, те реално на 5 минути трябва да те питат отново да им дадеш назначенията, да си свършат задачите. Да, всъщност не е научно, но най-просто казано, захарта уврежда мозъка, води до бръчки, депресии, огрузняване, заедно с алкохола и всички останали недоспиване, цигари, стрес. Да. Това води до едно влошено качество на живот. Това го казвам по този начин, защото някои хора имат нужда точно по този начин да го чуят. Не толкова научно. Това е истината. Научно, ние говорим истината, така че хората дори да се разпознаят, не трябва да се обиждат. Това е, нали, самата истина, защото трябва пак трябва да сме... Трябва да говорим истината, нали, да заблуждаваме хората, а може да ядеш всичко. Както виждаш, има и на шумели диети, в които наричат се if it fits your macros, демек, ако даден... Дадено нещо ти влиза в макросите, нали, в протеин, въглехидрати и мазнини, а можеш да го консумираш. Но тук има въпроса, ако му кажеш на някой човек да изяде едно или две парчета пица, той докъде ще спре? Той ще яде цялата пица, той не може всеки да спре. Всеки път ще си казва ще още прикалява. Малко и още малко. Може ли няколко примера за неосъзнато хранене? Защото щом е неосъзнато, много хора наистина не го осъзнават. Неосъзнатото, което съм забелязал в практиката, нали, защото един от проблемите в момента е редукцията на теглото. Много хората заради масовото е, че искат да влезнат във форма, искат да изглеждат по-добре, искат едни 2-3 кг, 5 кг да отслабнат. И също и години. Да. Но какво правят те? Те не осъзнават, т.е. колко се хранят дневно. Те, на всеки, който го питам, който няма успех с редукцията на теглото, той ми заявява, че не се храни. Аз го питам, добре, как така не се храниш? А между другото, много малко процент от ендокринни заболявания, каквито било заболявания, дори и дами с болести на щитовидната жлеза или инсулинова резистентност. При много малко от тях е фактор това, че не могат да отслабнат. Всичко идва от храната, начина, която, от начина на хранене. Защото идват постоянно, ами аз съм с Хашимото, аз не мога да отслабна. Аз им давам пример. Викам, имам пациентки, които са също така, но пък са слаби. Бела Хадид, Джиджи Хадид също имат, но и виждаш как изглеждат. Да. Да. Малък е процентът, в който това може да, така да кажа, да оправдае тях. Истината е, че човек, като има необходимата мотивация и желание, успява да се справи. И дисциплина е постоянство. Дисциплина. Защото другото за мотивацията, забелязва се, мотивират се да са във форма за лятото, да са форма за, нали, понеже ми пишат доста хора, които искат да са форма за те ходи на Бали, на почивка, не знам си къде. Ти изготвяш хранителни режими също. Изготвям и хранителен режим, но всеки един хранителен режим е спрямо човека. Тоест, какви храни може да даде в дългосрочен план. Ти му знаеш здравословното състояние. Да, и като цяло искам с него да направим една връзка с храната. Също така той да ми даде фидбак от кои храни се подува. Както ти бях споделил на теб, броколите. Спрям и броколите, доктор. Аз толкова колкото... много си обичах и си лансирах броколите, оказа се, че от тях се подувам. Колкото и да, да ги... Виж, колкото и полезни да са. Колкото и полезни са, всяка една храна, която подува стомаха по даден начин, трябва човек да реминира, защото това пък създава системни възпаления в организма. Оттам ти нарушава абсорбцията на веществата. Затова всеки човек, реално всеки човек е най-добрият лекар, т.е. той трябва да опознае тялото си. Да се усети. Това пак е свързано и с тренировките, колко често може да тренира,
колко често да прави силова тренировка, как се възстановява, хранейки се два или три пъти на ден му е по-удобно, през колко часа, отделно и за гладуването при някои пациенти го прилагам, при други е много-много, нали, че не влияе. Тоест, не на всяка цена да следваме всички определени правила, а да се вслушваме и в организма си, да адаптираме едното с другото. Така, да, защото има хора, пак казах, нямат ефект, но те не са опознали своето тяло. Ходят и като в матрицата. Всеки ден едно и също, едно и също, едно и също. Но насръчавам ги да експериментират с дадени храни, с дадени режими, с дадени тренировки, да. И също да вземат един дневник, в който да записват. Това правих, това се чувствам добре. Да. Това правих, с това не се чувствам добре. Да, мога да издам нещо, което си ми казвал на мен да правя. Да, кое от всичко? Еми, дайте, то е едно по едно. Но едното от едното, което си ми казал да правя, е да си пиша дневник, аз даже още си го имам. Може би не съм ти го показвала, но в момента, в който минаха няколко дни, си пишех известно време точно какво ям в един, всеки един определен момент от деня. Така осъзнах някои неща, които са излишни, осъзнах къде не е окей да ям. И всъщност, значи, едното е воденето на дневник и другото е, че тези определени диети, които са с 100 грама от това, 50 грама от онова, не са окей, нали? Защото се е случвало, дори в някои дни аз ти казвам, имам голям апетит, и ти ми казваш, яш обаче определени храни, т.е. да. Мога да ям повече протеини, и така съм сита и съм щастлива. Да, все пак в повечето случаи трябва да изложиш тялото и мозъка си. Да. И за неосъзнатото хранене. Не е задължително да сме гладни, за да сме слаби. Това искам да кажа. Да, защото при повечето се вижда едно емоционално хранене. Да, тоест, всички може би го имаме в някакъде. А защо не при стрес човек да отиде да направи примерно 5 км ходене, което доста така ще му проветри главата от проблемите, ще го отпусне, ще има движение, ще изразходи различни, нали, ще изразходи още калории, което пък ще му подейства доста по-добре. Но пак опираме тук до волята и до дисциплината, не да правиш неща, които не са, може би не са ти приятни на момента, но все пак живота какво е? Живота е да преодоляваш кризи, растежа, идва от това да правиш неща, които не обичаш и вече да ти станат... Не, имам предвид при най-правилните условия, всеки може да го прави, нали? Yeah. Но в един момент, като промениш условията, като стане по-трудно, тогава вече идва разликата. Нали? Че дори да не ти е приятно да не си на 100%, на 60%, всъщност, на 70%, тогава се отличава. Която... Както е казано за шампионите. Нали? Шампиона прави едно и също нещо, продължение на 5 години, на 6 години. Нали? Няма Коледа, няма Велик ден, няма нищо. Той продължава. И затова, нали, се женят успехите. Но хората гледат плода, но не гледат... Колко казват, да, глей го тоя, точно. Да, колко му е лесно. Да, същото е и с гена, нали, в оправданието на гена, еди кой си изглежда добре, да, примерно при мен, майка ми е на 51-2 години, тя по спорта доскоро правиш по 10 км, бягаше, дядо ми е на 80 години, ходи, играе баскетбол, нали, гена го има, но все пак това не може да е оправдание, нали, гена, защото аз ставам сутрин, правя кардио, там отивам на работа, дори си 12 часов работен ден отивам да тренирам и това ми е, нали, полагам огромни усилия. Да, да. Много е важно човек да изгради една дисциплина и да не намира оправдания, защото много хора ми казват, ами аз нямам време. Ами как нямаш време? Смисъл, ти сядаш вечерта да гледаш телевизия от 8 до 10, когато примерно аз оправям да си легна, да. За да мога аз да стана 2 часа по-рано, за да тренирам, когато пък ти ще спиш 2 часа по-късно и ще ми кажеш, ами аз не мога да стана като теб. Пак опираме до въпроса на приоритети. Не. То всеки иска да се прибере от тях, да си поръча една пица, да легне по телевизора и но, нали... Да. Ами, истината е, че човек трябва да си постави цел какво иска в живота и да намери начин как да го постигне, а не да се остави на течението и да действа. Да, другото, което е нещо време забелязваме много хора, които за мен, за тях е депресивно състояние. Нали, нали, не говоря за клинична депресия, която е доказана, но те се чувстват депресирани, тревожни и така. Но това всичко от кое идват липсата на цел, защото ти като имаш дадена цел, като я следваш, като я постигнеш, то самия мозък ти произвежда вещества, които, нали, те вдигат. Не се пак всяко едно нещо, което ти виждаш, дадена задача успяваш, даден проект или отиваш да тренираш нещо, някаква цел си изпълнила. Тоест малките неща, да започнеш от малки и да имаш така. И по-големи цели. Да, и няма как да го усетиш това. То реално постоянно те повдига самия организъм, че то си изпълнила нещо. Те акумулира и придвижва. Да, точно така. И кара да постигаш нови и нови цели. Всъщност те стават за времето и по-големи, така че
реално не можеш да изпаднеш оттам, да стигнеш някакви по-депресивни мисли. Но да, често хората дори от скука или от... От прекалено много свободно време. Да. И да. Аз отдавна съм забравила какво е това. Сега, може да споменем малко за новия чалендж, за който си говорихме. Да, тъй като малко пак предистория, винаги обичам когато... Тоест, поне, както казах, нетрадиционните неща. По Коледа винаги да влизам в топ форма. Тогава, да кажем, когато хората се подготвят за празници, когато всички качат по 10 килограма. Точно така, аз тогава обичам да форсирам своя организъм. Нали? В... Да кажем, от... винаги е било така. И си правя различни чаленджи, различни предизвикателства за самия себе си, защото все пак обичам да постигам пълния си потенциал, да форсирам тялото си, да видя докъде може. И като видя докъде може, още да набавям и още. Та новия чаленджи, който подготвим, който ще кача също и в моята страница и вероятно и така в канал, в който ще споделям на хората, ще им давам правилните насоки, какво да правят, аз какво правя. Ще бъде съчетан с дни с гладуване, дни с кардио, с силови тренировки, начин на хранене и реално ще искаме да влезем по празниците в възможно най-добрата форма, в която можем да бъдем, както и ментално да сме най-така с изострени сетива, нали, мозъка ни да работи на най-високи обороти. Тоест, няма да е само с цел да изглеждаме по-добре, а и да сме по-продуктивни. Точно така, по-продуктивни, по-фокусирани в дните, когато имаме доста работа, тогава ще наблегнем на гладуването, защото може би се забелязва, когато има гладуване, някакси, когато човек е гладен, повече иска дадено нещо да го постигне. Точно така, аз много обичам да ходя на срещи или когато имам преговори с партньори или клиенти, да ходя гладна. Да, защото да, друго нещо, което съм забелязал, това го научих от един треньор от може би 2013 година, е да започнем деня с протеини с мазнина. По този начин, като не вкарваш въглехидрати, не като вкараш само протеини и мазнина. Тоест не с... Да, защото въглехидрата, той ти синтезира серотонин, някакси те прави по-летаргичен за остатъка на деня, ако си забелязва. Но ако консумираш протеини с мазнина, да кажем, яйце. Въпреки че аз бях малко така по-отново нетрадиционен, с текове съм започвал, с ядки съм ги редувал, но честно казвам, тогава се чувствах доста добре. Единствените въглехидрати ги вкарвах преди, около и след тренировката. Та, това е друг вариант за хората, които, нали, не могат да гладуват, но ние ще наблягаме на едно 20 часово гладуване, ще имаме дни, в които може да направим 36 часов фастинг. Това преди... подходящо ли ще е за хора като мен с Хашимото, за хора с диабет? Пак зависи от хората, защото някой път пък прекаленото гладуване повишава нивата на стреса, намалява нивата на... Тоест могат да ти пишат, да те питат. Да, точно така. Който се включи в този чалендж. Могат да ми пишат, аз ще им дам правилните насоки, за да може да използват. Защото гладуването има невероятна лечебна сила. То не е точно за отслабване, то е реално за регенерация. Да. И в този ред на мисли... Тоест ще се подмладим също, за мен това е все пак най-големият антиейджинг трик, който е и за дълголетие си, е гладуването. Както виждаш повече хора, които са били в концлагерите, нали, са гладували там, но виждаш колко столетници има. Да. Днешно време забелязваме, както и Бенджамин Франклин е видял, че повече хора са умрели от прияждане, отколкото от недояждане. Ми то всъщност това си... Бях гледала някакви такива научни филми, поредици в Netflix, че, нали, от преяждане, но и болести предизвикани от ядене. От прекаленото хранене. Диабет и други... Да. И в момента, онзи ден бе световния ден за борбата с диабета, в момента то е една пандемия, която все повече планва и се увеличават случаите на диабет. Това пак идва от преяждането. Защото хората... преяждат, не се движат. И това е една хронична болест, която се по-често се среща. Болест на новото време. Да, болест на новото време. Както виждаш, сърдечно-съдовите заболявания, диабета, отделно и всички тези болки, които хората имат в ставите, това идва от заседнения начин на живот, неправилното хранене. Ние толкова много говорим за този здравословен лайфстайл и начин на живот. Нека да обсъдим и така, какво включва той? Ами най-важните точки, които може би няма да се харесат на повечето, това са тренировките с съпротивление. Нали? Няма нещо, което да е
да генерира толкова много тези молекули на младостта от тренировките с сопротивление, които биват фитнес. И между другото фитнеса, нали, когато се прави по правилния начин, с правилната интензивност, защото забелязва ли си колко хора казват, скучно ми е във фитнеса, точно това си не се изпотявам, да, хора... лесно ми е. И аз го питам, ти знаеш ли, че можеш да влезеш във фитнеса в рамките на 10 минути, просто да си унищожиш дадена мускулна група, нали, дори с извинение да отидеш, да ти се догади дори. Да. И оттам можеш да направиш една много пълноценна тренировка. Нали, тренировката не е да правиш 1, 2 или 3 часа. Важното е да отидеш, правилен интензитет, правилната концентрация, както и на теб съм ти споделял, както и ти го правиш, предполагам, за всяко едно повторение да има значение. Тоест бавно пускане, да го усещаш. Да. Ти влизаш в една така фаза на медитация, когато тренираш. Всички, които тренират, дали са културисти, те са като монаси, влиза в този своя храм, той не, просто да медитирайки. Просто медитирайки, усещайки всеки един мускул как се съкръщава. Това е правна тренировка. Дори вчера имах пак разговор с пациент, който е така напълнява. Аз му казвам, нали, иди на фитнес. А, не, не искам, не се изпотявам, хода на бокс. Аз го питам, добре, ти тренирал ли си правилно, ако искаш, можеш да отидем. Защото аз някой път, като нямам време, отивам, слагам, да кажем, определени килограми и правя една серия клек, доколкото мога. Дори когато не мога, седя, почивам 10-15 секунди и пак, дори мога да падна с щангата, обаче това е една зверски продуктивна тренировка, аз мога да си тръгна оттам. Това е... А, добре, и това е много интересно, което каза, че ти някой път отиваш и дори за съвсем малко. Кажи ми една тренировка в ден, в който съвсем няма никакво време или мотивация, така човек какво да направи? Една серия клекове до край ли? Ами да, това е една олдскул тренировка от старото време. То се нарича Widowmaker на английски. Слагаш килограмите, нали, на клека, отиваш и клякаш пирано с килограми, които можеш да правиш 10 повторения. Да. Ти правиш 20. И, нали, разбираш ти по този начин, но това е като живота, нали. То те поставя под трудност и се изправиш. Отново трудност, отново се изправиш. Да. Една серия дори да направиш от това ти е достатъчно, защото тренирайки крака ти отделяш отново хормон на растежа, полови хормони, всякакви вещества, които в организма ти подпомагат. Някой път хората казват, то ми останаха 15-20 минути свободни, няма смисъл да ходя в фитнес. Дори една кръгла тренировка може да направиш за 15 минути. Една серия дори нещо... 15 минути да тренираш, пак е по-добре, отколкото да не тренираш. Добре, това е много полезно. Отделно другото, което могат да направят хората с спринтове. Спринтовете за мен също са едно от най-добрите упражнения. Експлозивно, напрягаш доста мускулни влакна. По отношение на ставите. По отношение на ставите е супер, дори ако е под наклон още по-добре. Ако някой има проблеми с ставите, може и по някакъв начин да му подпомогне. Тоест да ходим под наклон или да тичаме? За ходенето под наклон, да. За мен най-добро е като кардио, нали, ходене под наклон, дори хората могат да си слагат допълнително тежести. Един, нали, съвет, защото ми омръзна да виждам хората, които си слагат пътечката под наклон и я държат и ходят. Нали, то реално защо го правиш това? Не държите пътеката. Трябва да ходите без да се държите за пътеката. То това е едно се дърпаш. Нали, да, реално няма смисъл. И виждам хората по 10-20 минути ходят или 30 минути и той се държи. Това е загуба на време. А може ли да споделиш и за... обратното ходене под наклон. Да, обратното ходене. Нещо, което ходене, си мислих, че се шегуваш. Не, нито това, нито повдигането на пръст след хранене. Разкажи няма се ни за тях, което. Това е интересно. Но ходенето назад, наскоро в Инстаграм на шумяна група, ATG се нарича, и те са едни млади момчета, които пак подхожда с нетрадиционни подходи към различните проблеми в ежедневието. Това е, нали, колене, болки в ставите. Ходенето назад на пътечка, то рак си... Тоест, обръщаме се с гръб към обръщаме пътеката. Се с гръб. Правим наклона на колко? Вече зависимост от човека. Винаги е добре на максимален наклон да бъде на пътечката. За всяка пътечка, всяка пътечка е различна. И ходиш назад, реално. И ходиш назад, като хубаво, нали, изпъваш кръка, гледаш всяко едно движение отново да го правиш. И по този начин ти едно, че вкарваш много кръв, а кръвта, тя е най-големия регенератор. Колко повече кръв отива в дадено място, тя толкова повече започва да лекува увредената става. Колко време така да... Но бих препоръчал 5 или 10 минути преди всяка тренировка да се прави. То може да се започне и с една минута, да, може с една минута. Това не е лесно. Въпреки че другото. В началото, защото има мускули, които са никога не си ги натоварвала, както и да, сухожилие, може би си усетила бедрата, че са ти гръмнали. И се напомпали с кръв, но след това виждаш как цено чудотворно действие ти смазва коленете и самите движения си стават много по-плавни и много по-. Да, това за какво е полезно обратното ходене? За най-вече за коляната става, за еднената регенерация, за подобряването на мобилността също на ставата. Да. Защото много хора имат проблеми с коленете, но това е едно много добро регенериращо движение. Uh-huh.
Добре, а за повдигането на пръсти, което също си мислих, че се шегуваш, това, като ми каза... Да, това съчетано с едното е след всяко хранене хората да правят по 10 минутни разходки. Вместо да се изпълват на някои дивани да лежат, ги много съветвам... Много мъчно, аз много обичам да си хапна и да си седна, да си почина. Ги съветвам по 10 минути да ходят. По този начин намаляме нивата на инсулин, регулираме кръвната захар, имаме още движение, следователно още изразходени калории. И това е, как да кажа, нещо безплатно, което всеки може да го прави. Аз абсолютно всички много насръчавам, полезно. Отива на ресторант, вечера с семейството си, оттам паркира колата малко по-отдалечено и прави 10 минути. Да. Аз постоянно го правя това. Вместо да остане още 2 часа да пие. Точно, да постоянно да има движение. Да ходи до колата. И това дори бяха направили едно проучване 2016 или 2017-та. Почти ефикасно е колкото метформина, който го изписват за диабетици или хора с инсулинова резистентност, да регулира нивата на инсулина. Колкото по-ниски нива на инсулин имаме, т.е. високите нива на инсулин водят до влошено здраве, по-бързо остаряване. Да. Това е още един анти-ейдж съвет. Да. Да. Другото е повдигането на пръсти, защото наскоро установиха един мускул на прасеца, наречен солеус на латински. Когато го стимулираме, т.е. ние подобряваме въглехидратния метаболизъм с около 30%. Това е много интересно. Това е доста ефикасно. Тоест след ядене ставаме и почваме да се дигаме на пръсти. Да. Нагоре-надолу. Дигаме колко се пъти? Да кажем 3-2 серии, може по 20 пъти, по 30 пъти, като е хубаво хората да усещат самия палец, че работи. Защото е много важно. Това е дори при спортуващи хора, които ходят на фитнес, като тренират пръсти. Хубаво на палеца да усещат тежестта и да се вдигат, да държат в съкратено положение поне 2 секунди. Защото една тренировка за прасеца, когато идеш... Съкратено е как като си като на съкратиш високото. Мускула, точно така. Седиш да малко по 2 секунди връщиш. Да броиш. Това е голяма болка между другото, тренирайки пръсти, защото знам, пак някои хора си мислят, че тренират, но дори един път бях направил една тренировка, 2 минути дигане на прасец на единия с един крак, после на другия на машина и... по следващите 2-3 дни, няма да описвам каква беше болката. Да, преди... Но между другото също и прасеца е второто ни сърце, така че е добре хората да тренират този мускул. Защо е второто ни сърце? Обясни ни. Заради кръвта, която връщат обратно към сърцето. Колко, нали, тази функционално, като се измери, ти дава индикация, нали, как ти работи сърцето и кръвоносната система. Тоест, трябва да се грижим за прасеца и да му... Да. Да го тренираме. Точно така. А okay. Пък и хубавите пръсти, знаеш, е, нещо, което винаги се забелязва. А хора с артрит, хубаво ли да се движат повече, отколкото хората без артрит? Еми да, пак тя кръвта да може да ги храни. Дори има такива, да. Които приема са пред... движението си е живот. Не, движението е живот. Смисъл, остаряването става, когато спреш да се движиш, не че остаряваш. Ти виждаш как ини възрастни хора, които падат и фрактура в рамките на колко време след тази се счупване на дадена кост, те умират. Когато спреш да се движиш, ти остаряваш и умираш. Затова хората, които живеят най-дълго, нали, и синята зона, която нашумя, нали, зоната, не знам си какво друго, те хора ходят по 12, 15, 20 хиляди крачки на ден. Това е индикатор, заради който живеят тъни по-дълго. Не, че е, нали, храната. Това е много движението. Интересно. Нати ще живее до големи старини. Нати ходи по 20 хиляди крачки, 20 значи няколко. 100 ги има, 100 ги има от тук. От там нататък с различни терапии може и 125. Добре, нещо друго за антиеж да ни посъветваш, освен спорта. Освен спорта, и, нали, разбрахме, пак ще да отворим една скоба. Нали, това, че някой тренира един час в залата, не означава, че не трябва и да се движи. Тоест, той трябва да тренира в залата и пак да си прави минимум 10 000 крачки. Защото това някой, го разбрах наскоро. Виждаш някои хора, тренира и си мисли, че тренира, и през останалото време той седи на бюро и не се движи. Между другото, заседналият начин на живот, нали, като махне спорта, той отнема повече животи, отколкото тютюнопушенето. Тоест един човек, който пуши, обаче е активен, живее доста по-дълго от човек, който не пуши, но пък води заседнал начин на живот. Тоест да си пуши и да си се движи. Не е препоръчително, но го даваме като пример. Така че освен часовете в залата, той допълнително трябва да има още ходене. Следващото е, нали, не на второ място, може би да го кажем на първо, за съня, както и коментирахме.
И нещо много интересно на нашата аудитория отново да представим, те ще го видят и в бъдещите ни клипове за тези пръстени, които ще проследяват всички биопараметри в нашия организъм. Това ще бъде части от моя личен... Точно така, личен... да. Както и за твоя личен, за твоята лична оптимизация, за да видим пак кои храни по какъв начин ти влияят на съня, защото съня не е само да легнеш и да спиш 8 часа. Вече влизаме в по-големите дълбини, дали ти е дълбок съня, колко ти е възстановителен, как ти е пулс по време на сън, температурата на тялото, всички тези индикатори, които са важни. Това ще всъщност... го включим да е интересно и на хората. Да, пък тук вече... може да кажем нещо интересно всъщност, че така с доктора сме започнали един перформанс върху мен, който включва, нали, външно и вътрешно начин на хранене, да изглеждам добре, да ревърсна, т.е. да се подмладя. Тоест биологичната възраст ти остане така, да кажем, на 19-20 годишни, по-дълго, по-дълго период от време. Да, и всъщност това включва една голяма програма, която ние постепенно ще разкриваме, защото... Да, всеки детал е важен. Всеки. От съня, от качество на съня, отделно кои храни пък, да кажем, имат... И отделно като говорим за съня, ако хората имат проблеми с съня, има един мелатонинов бустер. Това е кивито или ананаса, които съдържат мелатонин, да ги съветвам да го вкарат вечерта, като десерт. И, нали, винаги 3 часа преди лягане да има вечерята. Няма да надебелеят от киви или... Не, но това ще им помогне, защото много проучвания показват, че хората, които консумират едно или две кивите, или да кажем половина на нас, спът доста по-добре, подобря качество на съня. Така, един безплатен съвет към хората за по-дълбоки и качествен. Добре, е много полезно. А също така може и допълнително сън. Някакви пептиди, сигурно. Но да, също, но преди това е добре да минем с всичките добавки, преди да ги добавиме регенеративните пептиди. Тоест, те са последна инстанция. Да, защото аз обичам, като правя програма на даден човек, да подходиме с съня, храната, натурално, спорта, първо, да, добавките и вече постепенно да набавяме, защото все пак тези неща бустват 10-15%, нали, пак доста подпомагат, но те не работят, ако, да кажем, нямаш 3 часов прозорец между вечерята и кога си лягаш. Това е много важно, т.е. трябва да поне 3 часа да не сме яли преди лягане. 3, дори да не кажа и 4. Това, защото ти не може, ти консумирайки храна един час преди лягане, ти убиваш почти всички елементи, нали, които са ти от хормона, растежа и другите неща, които се случват докато спим. Това ми променя живота. Добре. Да, това също е много важно. Отделно хората, които така пак не се умяват да спят или се събуждат, вече добавяме и добавката глицин, която на теб също е добавих. И тя е една от най-добри, от най-изявените анти-ейджинг добавки. Това е аминокиселина. Тя, освен че помага хората да заспиват. Това не е химия, това си е нещо, което ни е необходимо. Химия, то го има във всяко едно нещо. Ако човек вникне дълбоко... Не, в смисъл, не е химия в лошия смисъл, не е нещо, което ще ни навреди. Не, така дори нататък ще помогне, въпреки че пак да вметна, в момента има много проучване, които дори аз също съм на мнение, че всяко едно лекарство в правилната доза може да подпомага или да оптимизира живота на хората. Да кажем, има бета-блокери, които ги изписват за сърцето, които, нали, така успокояват хората. Има хора, които приемат половин таблетка преди изнасянето на лекция. Особено такива, които са много притеснителни. Нали, това е момента да хванеш дадено вещество в правилната доза, как може да подпомогне. Дори химия да е. Да. Но глицина, по-бързо спиваш, по-бързо ти бута температурата на тялото, защото тялото трябва също и съвет, да не, хората да не спят на много топло. Температурата идеалната е между 18 и 22 градуса. Да. Пълната мина се носа в пещерата на Батман. За хубава кожа, блестяща. Да, защото всяка една светлина, която е дори минимална, да е, тя реално ти лъжи организма, че е дневна светлина, защото рецепторите на... Тоест това ни пробужда нервната система и не ни отпуска напълно. Вкарвате в дневен режим и отделяш кортизол. Всеки кортизол забелязваш някой път, може би като не доспиваш, нали, като си изнервен, като спиш по 4-5 часа, забелязваш, че може да нямаш вариация в килограмите, но начинът, по който си усещаш тялото, да кажем, може би усещаш, че задържаш течност или си малко по-подпухнала или пък мускулите не са ти толкова стегнати. Да. Това идва от кортизолът. Тъмна светлина, умерена температура, дори наскоро излезе едно поручване, че по-така тежките завивки водят до по-голямо производство на мелатонин. Това е интересно, преди една седмица го прочетох. Да, при органите на баба доста помага. Тоест, пак живота на село е супер анти-еджинг. 9 часа си лягат хората, тъмнина, дебели отдела,
не е толкова топло. Ставане в ранни зори. Да. И отделно за съня да добавя това, което ми напомни в ранни зори, посрещане на изгрева и на залеза, защото рецепторите на очите пак това ти реагират. Това действа анти-ейдж. Да, защото това ти нагласят циркадния ритъм или така да кажем биологичния часовник. И ставайки сутрин, нали, доста един доктор, който е доктор Хуберман, доста нашумял, но и много преди него. Не сме открили топлата вода. Това се говори, въпреки какво в момента просто малко по-така изявено от маркетингова гледна точка, хората го научават. Веднага ставайки сутрин, вместо хората да блеят и нали, да се разкарат от тях, просто да излезнат на дневна светлина, дори да няма слънце, просто да е леко светло, очите, самите му очи, рецепторите на очите да реагират и по този начин организма да се нагласи спрямо от биологичния часовник, защото ние не може да еволюираме от този биологичен часовник. Всяко едно нещо се случва. Всяко едно нещо се случва в определен часови интервал. Да. Добре, хранене. До тук все още говорим за анти-ейдж темата. Имаме тренировки, имаме ранно лягане, имаме точно така. Да. И качествен сън. Не само ранно лягане, но и качествен сън, напълно тъмно. Какво друго? Хранителен режим? Точно така. Правилният хранителен режим е този, който хората ще следват за дълго време. Нали? Няма да им омръзне. Нали, виждаш как някои хора изписват им режим и те на втората, трета седмица им липсват дадени храни или пък тези храни те не могат да ги консумират повече от, кажем, 3 пъти в седмица или 4 пъти в седмицата. И това всичко е провал, е въпрос на време. Затова трябва супер индивидуално да подходиш към човека. Ако да кажем, дори някой път калорийния дефицит може да се... Има много гъвкави схеми, по които може да му определиш. Да, съм забелязала ти как изготвяш. Сега да кажем, няма да издаваме. Да, но да кажем, някой иска да сваля килограми, но пак може да си хапва, но един ден да има фастинг или един ден, примерно, да кара на чай. В останалите дни да има нормален прием на калории. Дори има и там при един доктор, който съм карал допълнителни курсове. Той какво правиш с човек, който иска да качва килограми, за да може да му подобри инсулиновата чувствителност. Тоест, като качва повече килограми за дадена категория, той беше, мисля, че ММА и боец, да сведе до минимум покачването на мазнини. Да. От понеделник до събота човека се хранеше с определени калории в дните, а в неделя той правеше, т.е. от събота до понеделник фастваше. Да, ама не е пълно гладуване. Не, пълно гладуване. Просто той наваксваше с останалите дни. Да, от но това е много специфично и не го препоръчваме на хората сами все да пак, си го правят. Да, винаги е добре да се консултират за нивата на стрес, както и малко да отворим състояние. Да, темата и за, нали, за кетото, защото кетото, между другото, се използва от наш професор по неврология в Щатите за множествена склероза. В такива състояние на невродегенеративни заболявания, при епилепсия, множествена склероза, има много добри индикации, че работи, т.е. подобрява комуникацията между клетките в мозъка. Сега другото, което има един доктор Доминик Дегустино, който пък работи с морски тюлени, с НАСА. Това са и някои от експертите на кето диета, защото тя пак има предназначение до определено място. В момента морските тюлени има проучване, че все пак те трябва да влизат под вода, да седят повече време под вода. Когато са на кето диета, те седят повече време под вода, да кажем, дори мисля, че с минута и нещо или две. Ще излъжа, нали, точно за данните, но поне два пъти повече, отколкото когато с режим с въглехидрат. Да, кето диетата, само да уточним, това е диета, която е с поддържане на много ниски нива на мазнини. Високи нива на мазнини, умерен протеин и ниски на въглехидрати. Тоест, почти няма въглехидрати, нали? Да, но въпреки, че... Нали, но това съм, не е чел... окей за всеки. Доколко... Не е окей за всеки, особено за хора с много високи нива на стрес, защото ти не вкарвайки въглехидрати, но успокояваш нервната система. И ако имаш висок стрес, ти в един момент, нали, ти се залъгваш и ти е окей, но ти си окей заради постоянните нива на кръвна захар. Нали, като не вкарваш въглехидрат, нямаш флуктуации в кръвната захар. И в един момент ти почваш да се залъгваш и отиваш на изследване. Щитовидната жлеза не ти работи, обмяната не ти работи. При мъжете тестостерона пада следствие на високия кортизол, стресов хормон. И доста започва да вреди. Някои се оплакват от косопад. На мен не ми се отрази добре кето диетата. Затова хората пробват, не е за всеки. И следователно това е, нали, един опит за човека, че не трябва да минава на кето диета. Да, има и друго, което забелязах и по себе си, и по мои познати, че когато си
мислиш, че си на кето диета, т.е. ти започваш да ядеш само мазньочи, така да го кажа. Наскоро... Всъщност не можеш да изконтролираш точно колко въглехидрати и дали седиш под този минимум, който трябва. Може би... И съответно май прекаляваме да, малко с калориите. Дори, да прекалиш с протеина, защото има един процес в организма, в който разграждаш протеин за глюкоза. В черния дроб се случва това, а ти отново можеш да излезеш от кето. И повечето хора, които те си мислят, че правят кето, но нали, аз съм правил кето, примерно правил съм имена Warrior Diet, в която ядеш един път на ден и ядеш само протеини мазнини, в смисъл 20 часов фаст. Правил съм кето по 3 месеца, по 2, нали, експериментирал съм върху себе си, доста добре ми се беше отразило. Така успешен експеримент беше. Не можеш да живееш на такъв но, режим. Но да, не може постоянно да си. Тоест, да, това е временно. Да. Примерно при хора с инсулинова резистентност доста добре може да се отрази, докато си подобрат инсулиновата чувствителност. Но пак всичко е строго, строго индивидуално. И повечето хора препоръчваме, ако искат кето режим, има едно устройство кето моджо, могат да го гугълнат и да си го поръчат, за кето да видят моджо. Дали наистина са в кето. Защото както веган и кето и plant-based, в един момент хората използват за оправдание, че водят даден начин на живот, за да дадат повече. Какво означава кето десерт, plant-based, не знам си какво те в момента. Те пак им се променя съзнанието. Да, че той води някакъв лайфстайл, за да си прави десерти и да консумира десерти. Примерно да. Косово брашно, не знам си какво друго, еди колко си въглехидрати, изведнъж той изобщо не води начина на кетото, нали, което трябва да води и си мисли, че е в кето. Нали. Но за да установят дали са, да си го поръчат това устройство, да си определят нали, мазнините, протеините, въглехидратите, просто да седят да видят дали наистина са в кето или не са, защото за мен 80% от които седват изобщо не са. И другото, което е да си седят липидния профил, защото много хора минават на кето и този лошия холестерол, който е LDL, те го вдигат, което е предпоставка за, нали, за плаки. Ако тръгне да се вдига, т.е. кетото не е за него. И това оказвам по съвет на един от най-реномираните, нали, на Домик Дагостино, съвети, в смисъл човек, който е експерт в кето режимите, а не някой треньор, защото пак имах случай онзи ден, идва пациентка, холестерола е 8, не, това, което е може би 3 единици на нормата, даже малко повече, LDL-а и е нали, лошия холестерол около 5,5, което е отново доста високо. И аз си обяснявам, нали, да, имаш ли генетична обремененост, дали някой във фамилията има толкова висок холестерол или просто е следствие на режима. Тя беше нали, на така по-месояден режим, в който има и краве масло доста. И аз си споделям нали, моето мислене, но не моето мислене, все пак аз черпя информацията от най-реномираните източници. Да. И на съответно тя ми праща съобщение, в което е даденият човек си обяснява, няма проблем, всичко е нормално. А кой е изготвил режима? Определен треньор. Ага, да. Не. Но пак опираме до въпроса, че хората нали, не се доверяват. Направените хора. Да, направените хора и после почват да страдат. Нали? За съжаление, наскоро дори като заговорихме за липидния профил, за високия холестерол, преди може би 3 месеца и това е, не е доста тъжен случай. Приятел води негов приятел. Аз го гледам, че човека цялата му глава е почервеняла. И решавам нали, да го питам кръвното мере ли си, измервам му кръвното, при което беше доста високо. И го питам. Нали, аз веднага мога да забележа, ако някой взима странични, нали, тип химия, стероиди и така нататък. Да го питах просто да ми каже какво взима човека. И той? Съответно, той нали, сподели ми, показа ми какво взима и му обясних. Нали, човек бързаш и за някъде, т.е. за някоя бездна, за горе, за Свети Петър или за къде бързаш. И му казах веднага следващата седмица да идва на изследване, да видим как са нещата, нали? Защото за мен 100% има увреждане на кръвоносните съдове. Човека го чакам, аз имам повече зор той да се изследват, колкото той самия. Звъня на моят приятел му каза, нали, подготви го да идва, нещата не са окей. Съответно с 300 зора дойде, изследванията бяха доста лоши. Споделих му да отива при инвазивен кардиолог, да му направят различни изследвания, да видят нали, някъде няма запушване. След което той звъни пак на някой си провъзгласен експерт, който му обяснява, ще вземеш червено рис или разни... Въпросният експерт е треньор. Да. Някой пак провъзгласил се, чел в интернет, не знам си още къде, той го съветва, няма проблем, не било проблем. И представи си, че след 2 седмици този човек направи масивен инфаркт и почина. Следствие на запушване и още 2-3 сърдечно-съдови заболявания, които бяха открити, но пак хората се доверяват на... не се доверява на лекар,
не се доверява на професионалист, доверява се на някой си, който си мисли, че разбира дадено нещо. Да, това беше много, много силен завършек. И аз не го очаквах. Но какво повече мога да направя? Дори моят приятел, ето, той беше получил все едно сигнал да го докара този човек при мен, аз да му дам индикации, че той има проблем. Вие сте направили всичко възможно да му помогнете, но повече от това... и ако човек сам не... Ето, това всъщност може да е финалния извод на нашия епизод. Човек, ако сам не иска да си помогне, кой каквото и да направи, няма как да... да му помогне и да му подобри качеството на живот. Много ти благодаря, докторе. Много полезна информация. Аз също научих много нови неща. Ще се радвам отново да ни гостуваш. И, аз също много се радвам и за поканата. И то не ни стигна времето, но предлагам на аудиторията всякакви теми, които биха им били интересни, да кажем, различни режими, различни добавки, различни терапии, които, ако искате за интервенозните терапии, можем да си, нали, да си говорим. Това е всяко много нещо, интересна тема. Да, всяко нещо, което ги интересува, както и може да направим нещо като епизоди, дори 20-30 минутни епизоди с, да кажем, дадения месец, какви проучвания са направили за антиейджинга, за дълголетието. Много интересно, ще измети много благодарен. Науката какво потвърждава, какво отвърля, защото виждаме, че всичко е много динамично. Аз ги следя тези тенденции и с удоволствие бих ги споделил пред аудиторията, да даме правилните съвети на хората. Много ти благодаря. Моля да пишете коментари, ако имате въпроси и към доктор Маламов. Надявам се този епизод да е бил много интересен за вас. Не забравяйте да си го пускате няколко пъти, защото всеки път ще осъзнавате по различен начин информацията. И ако ви е харесал, знаете, харесайте, коментирайте, абонирайте се за мен, камбанки. И споделяне. Да, и споделяне. Задължително. Чао, чао!